Още едно събитие от деня е рехав протест срещу следенето в интернет и на мобилните ни телефони. На това станаха свидетели нашите репортери. Пред парламента се събраха не повече от 300 души, които останаха там около 2 часа. Евгений Генчев и Огнян Пенев също отидоха там. Организаторите изчакаха 40 минути, но въпреки това протестът не можа да събере толкова хора, колкото дойдоха тук миналата година. Направи впечатление и силното политическо присъствие. В началото на протеста знамената на НДСВ бяха в пъти повече от тези на протестиращите. И знамената на Европейския съюз също бяха донесени от партията. И искаме да защитим свободата на гражданите. Да, но това, което виждаме, са знамена на изчезнала партия, поне от парламента. Аз това ваше мнение не мога да се съглася. От парламента, може би да, временно, но сме в Европарламента, както добре знаете, и ще бъдем и в този. Не да си направите реклама, така ли? Не, за да защитим свободата. Гражданското общество, то включва и политическите партии, колкото и да ни е гнус от тях. Някой от нас. Стана така, че знамената на НДСВ са повече от вашите. Ами защото са добре организирани. Иначе в интернет поне 2000 души са заявили, че ще протестират. Още толкова се колебаят. Според слогана на протеста, България не е Big Brother, а 2010 не е 1984 година. Тоест, идеята е, че законът за електронните съобщения, който дава повече възможности на службите да следят телефонните разпечатки и имейли, ще превърне действителността в страната ни като тази в антиутопичния роман на Джордж Оруел. Какво е това, което носите? Ухо, пораснал отново слухтене. Аз не съм престъпник и не искам да ме следят. А защо име на МВР да ви следят вас? Ами, то е описано в Оруел. Какво се е случило през 1984 година? През 1984-та не знам какво се е случило, защото тогава не съм... Значи не знаете какво означава лозунга на плаката на организаторите на протеста? Аз съм съпричастен с идеята за протеста срещу закона, който се пише в момента. 1984-та не е някакво събитие, е книга на Джордж Оруел, която е антиутопия. Не ви разбраха символиката и в това отношение. Ние го спряхме това нещо и остана само България не е Big Brother, за да е по-достъпно. Срещу какво протестират? Миналата година, на същия ден, ме праскаха с талегата, с палката в главата полицайите. Това идвам да си се навикаме на крещим, ама като гледам, нема викане, нема крещане. Той е път, за кой е протест? Протест, ето какво пише, национален протест на България не е Big Brother. А за закона за електронните съобщения какво мислите? Това какво ме вълнува, аз просто... За тези, които ги интересува, организаторите на протеста все пак постигнаха частичен успех, защото управляващите направиха редица отстъпки в законопроекта за електронните съобщения. Например, МВР няма да има директен достъп до телефоните ни чрез така наречения интерфейс. Също така ще следят само за най-тежките престъпления, а не и за клевета, какъвто беше първоначалният вариант.